Какого дня? Лиса там пишет деньги. За что по бурику я? Ты скажу, ты скажу, там же делал. Не надо казать. Кто за моя? Кто за моя? Замечи. Добрый. Бачка, ты часто за меня. Это, ты не за тали ладно стоял. Да? Ну ладно, видишь. Ты не звонил и не тигал. Мальчик, как я. Ты с тобой должен делать, ты не скажешь, забрай, сам еще со мной. Не мой интересует. Полиция, полиция, подскажите! Кои скажите, ай кмена? Ето. Да вият ви се по куц. Ток има ли тук? Ай, ток има ли? Има, има то. Удължите ли сме? Екаре. Екаре. Искам тук да е ток, екаре. Ето. Както закусвам сега сутрин, те съм дошъл тук да е. Екаре. Искам тук да е ток, да се няма. 21 век, не бъде сраме. Как е? 24 как е? Часа топ няма. Как е? Те с малките деца? А? Може ли да стоят на студен? Не се обръща към мен, обръща. А? Дисетър. Ма то се гавасти, бе! А ти тогава за кой да не са да мислиш на мен, аз съм обръщал към тебе. Чет не мога да казвам те. Ще е един от чет.